Jarno. Вау! Това е текущото население на Земята, което живее в над 50 000 града и повече от 2,5 милиона села. 50 000 града, 2,5 милиона села. Знаете ли какво е по-интересното обаче? Всичките тези 7,5 милиарда души могат да се съберат на територията на остров Нова Зеландия. Искам да си представите следното. 7,5 милиарда души натъпкани в една единствена страна, която е малко по-голяма от България. Е, твърдо няма да е много щастлив от този факт. Това мога да ви гарантирам. Някой ми разбърха общо. Оставяме възстрелене на пръстените на страна и се фокусираме върху тези 7,5 милиарда души и как всеки един от нас е гражданин на света. И какво всъщност значи това да си гражданин на света? Дали това е броят на визите в международните ни паспорт? Може би пък е броят вдишвания, които правим в различните държави по света. Може би пък е броят на последователи в Инстаграм или приятели в Фейсбук, все пак и 2019. Дали изобщо да си гражданин на света има нещо общо с някаква бройка? Е, ако ви кажа, че бройката или размерът няма значение, пак ще кажа, че съм пил вода в перана. Разбира се, тези неща има значение. Но може ли пък е нещо по-простичко? Нещо, което трудно може да се измери, но може да се почувства. Опитам да говоря на този въпрос с една история. Тя започва от град Женева, кацнал на едноименното езеро. 30 август, 10 и 22 минути вечерта. Излизам в лобито на хотела си, за да си проверя имейла. Там виждам момиче от азиатски произход, което прави също. Питам я дали знае паролата за Wi-Fi. След като ми я казва, и аз проверявам имейла, я питам откъде е. От Китай съм, каза ми тя. Чудесно, много харесвам Китай и много се интересувам от различните култури, традиции и обичаи на тази огромна страна. Отговаряме се. Заговаряме се. Темите ни варират от китайска политика и икономика до религия и философия. Докато се усетим, вече е минало полунощ. И точно преди да си кажем лека нощ, моята нова приятелка Джен ме кани да я посетя в Китай. Превъртаме лента с няколко месеца напред. И самолетът ми леко се приземява на терминал 3 в китайската столица. Бързам, тъй като съм много закъснял, полетът ми е час и половина или два по-късно и много се надявам Джен да ме чака, тъй като знам само три думи на китайски. Нямам никаква представа къде се намира хотелът ми и Google Maps или изобщо Google като цяло не работи в Китай. Кофти ситуация, нали? Е, за моя щастие Джен ме чака с невероятна усмивка, бързо забравям за тревогите си и се качваме на метрото. След около час пристигаме в хотела, където съм свидетел на нова невероятна изненада. Още с влизането си в хотела, Джен се заговаря с рецепционистката.
След една-две минути разговор, тя се обръща към мен и ми казва, че е успяла да намали цената на стаята с нови 20%. Уау! Изумен съм! Бях чувал, че китайците се пазарят на различни места, обаче с отдела никога не бях предполагал, че може да го правя. Нека сега направим един бърз анализ на тази кратка история. Човек, когото познавам от 2 часа в случайен хотел в Женева, ме каня да я посетя в Китай, чака за закъснелия ми полет, посрещаме се с сияйна усмивка, завеждаме до хотела ми и се пазари да намали цената на стаята, която така ли не беше кой знае колко висока. Ето това за мен беше един момент, в който аз се почувствах гражданин на света. Нека сега видим тази забавна снимка. Не, тук не целувам земята, както си помислихте няколко човека, видях ви. Тук правя лица и опори в храма на небето в Пекин. Вижте, там толкова много ми хареса, толкова много се почувствах от дома си, че реши да направя любимото си занимание, лица и опори. Тези, които не познават, знаят колко харесвам това занимание. Кой друг от вас е фен на лица и опори? Един, два, охо, доста сте. След презентацията ще излезем на паметници и опори на двора, нали? Така. Друг особено скъп спомен от Китай е моментът, който две думи от китайка ми помогнаха да си избера продукт, който иска да купя. Бях в един много отдалечен от центъра мол и разглеждах козметични продукти. Тъй като всичките описания бяха на китайски, аз както ви казах, знаех само 3 думи, може би 6 вече, явно съм гледал като теле в железница. Точно по тази причина една китайка ме приближи и ми каза Фейс, сочи към лицето си. След това взе един друг продукт и каза Hands, сочи към ръцете си. Е да, това може би не ви звучи много впечатляващо, но трябва да ви кажа, че в Китай английски почти не се говори. Особено в едно толкова отдалечено от центъра място. Друг спомен от Китай е моментът, когато през всичките 8 дни моята нова приятелка Джен беше неотлъчно с мен. Е, имаш някои моменти, които не можеше да бъде с мен, но тя беше подсигурила нейни приятели или сестра и да ме придружават навсякъде. И тогава го осъзнах. Да си гражданин на света означава да си с широко отворени сетива. Не само приемайки различията в другите, но и наслаждавайки им се. По този начин Джен беше 8 дни с мен, беше подсигурила компания да бъде с мен и тя ме накара да се почувствам един истински гражданин на света в едно толкова отдалечено и различно от България място. Говорейки за България, аз смятам, че българите сме един прекрасен народ. Да, били сме през огън и през ад, но това не ни прави по-малко гостоприемни. Дори напротив, смятам, че всеки един от нас в тази зала е гражданин на света. Освен това смятам, че всеки един от нас тук е горд да се нарече българин. И сега ще ви споделя на моя мечта.
казва, че за да споделяш мечти с другите, може да ги опропасти, но аз не съм суеверен. Мечтата ми е... Мечтата ми е все повече хора да опознават България. Да обикват нашите планини зелени, да се излежават по пажовете ни със златен пясък, да се облизват сладко на вкусните ни ястия, да се дивят на уникалните ни култура, традиции и обичаи. Но най-важното, най-важното е да се чувстват истински граждани на света в нашата родина. И сега ще споделя още нещо. Вървейки, но не излизайки от това червен килимче, по нелекия път към тази мечта, аз вече реализирах една от целите си. Наскоро написах най-всеобхватния пътеводител за България в дигиталното пространство. Направих го на английски, тъй като искам да стигна до повече хора. Това стана преди малко повече от месец. През това време десетки мои приятели и познати се свързаха с мен, за да ми кажат, че благодарение на този пътеводител България вече е станала една от топ дестинациите им за посещение в света. Някои дори се резервираха самолетни билети за насам. И така, разгръщайки дигиталните корици на България пред широката публика, аз станах с една идея повече граждани на света. А сега ми казва, че вече няма човека ме чакат за лицеотворена двора. Как ще трябва да тръгвам? Благодаря ви за вниманието.